Алло, алло, Achtung! Eine Dreichorst Wessel, drei тона бански старец. Когато въргалът е в чужбина, бизнесът му в България остава в сигурни ръце. Латерна магика ще ви представим Никола Родаров и Стефан Данаилов. Две големи имена в нашето кино. Как се разпространява български филм? Скандалните филми на най-младите. За първи път на български екран работни моменти от двете кули. Латерна магика. Предаването за кино. Lasci vedere il combo più